че четенето на поезия изисква особено наглас. Да. Много от хората, даже наскоро и в Мерисери имаше едно представяне по случай моята 70 годишна и последна стилбирка рецензитал. Един образ на истински забравен апостол се ражда за нов живот в най-новата книга на писателят и краеведът Георги Янев. Документалната повест "Полъх над Тракия" разказва за живота и делото на един от големите български революционери и герой от Ботевата чета Сава Катрафилов, роден в китния възрожденски град Елена. Книгата бе представена на бургаската публика в една от залите на Морското казино в града. Първият полъх за свободата го поднася Сава Катрафилов. Той е бил учител в 1870 година и той организира нещата, той прави революционен комитет. Левски по негово време идва в Меришлери, прави комитет, свързват се и след това, за да каже Левски за него, че Сава Катрафилов беше второто меткало за мен, а Ботев да се изрази, Сава Катрафилов беше дясната ми ръка. Мисля, че от това повече какво да каже. Авторът на книгата разказва, че написването на повестта му е отнело само 2 месеца. Материалите обаче са събирани с години. Писателят се е старал максимално да се придържа към историческите факти. Затова и жанрът, в който е написана книгата, е документална повест. Лексиката, която използва Янев, е изключително интересна. В края на самата книга има и речник на използваните диалектни думи. За такъв човек много трудно се пише, защото революционната дейност на много места дават предположение къде е бил, що е бил. Аз се рових толкова много, че още ми е трудно да уточня някои неща къде е бил. Той е ходил из цяла България. Сред гостите на представането на книгата бе и правнукът на Сава Катрафилов. Направете така, че внуци, деца да почитат качествата, които има България. Георги Янев е автор на книгите "Раздухани въглени", посветена на Априлското въстание, историческият очерк "Меричлери в историята" и "В мен" и "Един корен, два върха".